Скъпи приятели, това е Виктор Лайф Fitness Channel. Отново приветствам ви на канала. Сега в това видео ще ви дам един секрет, който касае безопасната ударна техника. Но първо едно стъпление да ви кажа, този чувал, както го виждате, той е изключително, той е около 55-60 кг, изключително твърд. Ако вие ударите неправилно, ви гарантирам, че бие без ръкавици. Това искам да ви обърна внимание. Всичката тренировка, която провеждаме, само с едни кожени ръкавици за ръце, зимни. Когато вие биете неправилно такъв чувал, ви гарантирам 100% травма на китка или на ръката. Сега това, което виждам в залите, масово се тренира с боксови ръкавици върху меки круши. Запомнете го, това не може да ви даде навик на улицата, с който вие трябва да ударите с голи ръце, да ударите в глава или в тяло, което е с дрехи и така нататък. Затова много е важно да запомните този секрет, който касае безопасната работа, безопасната ударна техника. Сега ще го разделя този материал на две видеа. Тук ще дам техниката, касаеща ръцете. Значи какво трябва да запомните? Не бийте никога прав удар. Имам предвид, карате цуки или винчун и така нататък. Сега запомнете, винаги бийте по диагонал. Тоест, виждате юмрука, винаги по диагонал. При такава постановка може да манипулирате изкокълчетата, целият удар, ръката, обратният импулс, който ще получите, който е равен на вашата сила на удар, ще излезе извън вашето тяло, ще излезе по ъгъла на ръката. Няма да се върне към вас. Ето това нещо. Ето това нещо, което биете с диагонален удар, това нещо няма да ви направи тежки поражения, защото ако вие биете с тази неправилна техника, която казах, обратният импулс води до микросътресение на мозъка, оттам се започват сериозни проблеми, влошава се работа на много сетивни органи и така нататък и последствията са много тежки. Така че това не го подценяйте, безопасността при ударна тренировка никога не я подценявайте. Така, това е първото нещо, което касае ударите с ръце. Винаги бийте по диагонал. Сега второто нещо, което касае безопасността, винаги бийте с така наречения удар на тигъра. Показвам го. Ето това нещо. Удари се с основата на дланта. Основа на длан показвам. Не така. Това води до едно травма на китката. И също така, когато ударите с открита длан, трябва силно това нещо да фиксирате тази китка тук. Не напрежение, но просто фиксиране. Ето това нещо, което биете, пръстите, разбира се, тези да са прибрани. Сега другото, което касае, това е ударната техника с лакъти. Сега много пъти лакъти ще върти в такава позиция. Сега чисто биомеханически, когато застанете под такъв ъгъл, рамото е изключително уязвимо. Не е стабилно, не може да поема големи сили. Затова моят съвет към вас е, бийте с естествена позиция, без да въртите. Това изисква и време, както сте от тук. Директно може да се удари с предмишница или с лакът. Ето го това нещо. Предмишница или лакът. Така че тази техника също я запомнете. Разбира се, трябва да се удари внимателно с това е кос. Трябва да се удари в мека част, в гърди или в нещо веко. Сега, за да ударите силно, разбира се, за да имате добра техника. Това са секрети, които вече във видео няма да ги покажа. Който има желание, нека да ми пише и да заповяда, ще го тренирам. Така че още веднъж обръщам внимание, не използвайте боксови ръкавици, ползвайте обикновени ръкавици, наработвайте правилно ударната техника, така че да се запазите дълги години. Да сте живи и здрави, до нови срещи. И гледайте видеото за краката.